Апартамент на Черковна 42, 85 квадрата. Ето ги общите части. Влизаш в коридора, Г-образен, гардероби, разни шкафове, туалетна с плочки, влизаш в кухнята, и преминаваш към хола. Един балкон, който гледа към задния двор. Това е някаква градина, детска градина. Балкон. Отиваме към двете спални с баня. Ето е първата. Тец. Има обзавеждане. Старичко но има. Ето е втората спалня с балкон, който балкон гледа към Черковна. Ето го. Ето е тази спалня. Отиваме към банята. Ето е банята мивка, вана, плочки, няма течове. Това е апартамента. Към апартамента има и мазе, и таван. Това е